Слънцето иска, слънцето се скри, а под него нищо ново. Ние сме сега, нашите мечти от някога преди. Ние сме сега, нашите мечти, дудели сме по-щастливи. Ние сме сега, нашите мечти. Thank you.
Всеки лош замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане Светото Ти име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със Светата Ти Църква и съвършенствани чрез страшните тайни на Христа Твоего. Така да живеят по заповедите и опазват печата неповреден да получат блаженството на избраните в Царството Ти. По благодата и човеколюбието на родния Твой Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия Влад и неотрящвай Дух сега и винаги и вовеки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородице Дева, защото Тебе изгря Слънцето на правдата, Христос Бог наш, който просвещава намиращите се в мрак. Весели се и Ти, старче праведни, който се пригърна освободителя на наши души, даряваш от нас възкресение.
Господа да се помолим. Господи Боже наистина, от Твоето име и от името на родните сини святи и дух, възлагам ръката си върху рабата Иван и върху рабината ти Теодора, които са се удостоили да прибегнат към святото име и да се запазат под заслона на крилете. Устрани от тях старата она заблуда и ги изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си истинския Бог и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Святия Твой Дух. Нека очите Ти винаги милостиво да гледат на тях и ушите Ти да чуват гласа на молитвите им. Развесели ги в делата на ръцете им, във всичкото им потомство, за да Те величаят, като се покланят и славят великото Ти и възвишено име и да Ти хвалят винаги през всичките дни на живота. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и вовеки веков. На Господа да се помолим. Вечни и Велико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за вечен живот. После като отпаднал чрез греха, не си го презрял, а си уредил чрез бъчеловечването на Христа Твой Гос спасението на света. Сам Ти приеми в небесно царство и тези Твои създания, като ги избавиш от робството на врага. Отвори очите на умовете им, за да сияе в тях просветството на Евангелието. Привържи към живота им светли ангели, които да ги избавят от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от владнишки демони, от лоши привидения. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнижда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнижда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнижда в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, всяко користолюбие. Дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи ги разумни, че да на Христа Твоего, почетни членове на църквата, сини, дъщеря на светлината и наследници на царството, така като преживеят по заповедите и като запазят печата неповреден и опазят дрехтене за петнена да получат блаженството на светите в царството Ти, по благодата и милосърдие и човеколюбие на иродният и Синско Год си благословен, заедно с Пресветия Благ и Дютраш Твой Дух сега и винаги в веки. Банко може да отговаря с теб. Да. Ти от нейно име да казваш. Отричате ли си от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му глобус? Отричам се. Отричате ли си от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му глобус? Отричам се. Отричате ли си от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му глобус? Отричам се. Отрекохте ли си от Сатаната? Отрекох се. Отрекохте ли си от Сатаната? Отрекох се. Отрекохте ли си от Сатаната? Отрекох се. Кръстнички кухни към главичките им и на Теодорка и с крак така да покажеш, че стъпваш дявола, а така и ти няма да имат нищо общо с... Пощите му, да си ми не си бяхме и пак три пъти ще ми отговорите. Съединявате ли се с Христа? Съединявам се. Съединявам се. Съединявате ли се с Христа? Съединявам се. Съединявате ли се с Христа? Съединявам се. Съединихте ли се с Христа? Съединих се. Съединих се. Съединихте ли се с Христа? Съединих се. Съединихте ли се с Христа? Съединих се. И вярвате ли в Него? Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Служи сега символа на вярата, този текст с най-малко думи казва цялата вяра да не приема. И като го прочета от ваши имена кръщеници, след това пак трябва да кажа, че се съединявате с Христа, ще бъдете Вие и Христос едно и ще станете християни. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия и Единородния, който е роден от Отца преди всички векове.
светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен. И на същност са и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе рапсан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан. И възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда. Кумът се покваряме и гослан на рано с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. За нас света Вселенска и Апостолска църква изповядаме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И така съединихте ли се с Христа? Съединих се. Съединихте ли се с Христа? Съединих се. Съединихте ли се с Христа? Съединих се. Благословен Бог, който иска да се спасе всички човеци и да достигне до познаване на истината сега и винаги. Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир в душите си на Господа да се помолим, за да се освети тая вода със Сивата действието и чрез слизането на Святия Дух. На Господа да се помолим, за да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим, за да се окаже тази вода прогон със всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помолим, за тези, които сега ще се кръстат с тая вода, и за да станат достойни за некленното царство на Господа да се помолим, за да бъде тая вода за тях баня на обновление, за прощаване на греховете и дреха на неклението на Господа да се помолим, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление на Господа да се помолим, да стъпи се за нас, спаси и помилва и ни запази Боже своята благодат, ще допоменем заедно с всички светии, Пресвятата, пречиста, преблагословена, славна Владица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия си живот, на Христа Бога да отдадем. Внимаваме, нека мир Божий да има на всички ви. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек идваш на света, сега и винаги и во веки веков. Амин. Помазва се Божия трап и Ванселие на радостта в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин, Христос. Амин. За изцеление на душата и на тялото. Амин. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце не се творите и настроите Божие. Амин. Биде малко кърчовите. Помазва се Божието кръпление Теодора, вие на възстъпването на Отца и Сина и Дух. Амин. За изцеление на душата и на тялото. Амин. За да слуша вярата. Твоите ръце не сътворих и остроих я Божия вид. И да ходи по стъпките на Твоите свети заповеди. Боли ли бе? Няма ли? Крещава се Божия трап Иван, в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Святия Дух, амин, амин, амин. Даваме крещачка.
гледат се пърша баба. И баба е кръсничка. Да е баба. Силна връзка. И те му. Няма да трябва. Няма ли? Добър. И сега ако ще плачеш. Да плачеш. Няма. Да, ръщава се Божия търбия Теодора в името на Отца Амин и Сина Амин и Святия Дух. Така трябва да е. Амин, амин, амин. Окей, и дай къде са? Дай го. Теча дара Духа Света Гоана. А някой се усъмни, като се приближи Исус да говори и им рече.
Даде ми се всяка власт на небето и на земя да и тъй. Идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдан си, осветен си, осветен си, уми си. С името на Господа нашия Исус Христос и Духа на нашия Бог. Оправдана си, осветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашия Исус Христос. Вие си кръстихте, вие си просветихте, вие си миропомазахте и си осветихте с името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Слава на Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Христос воскресе и смерти, смертью смерт поправ и също го гробе и живот дарува. И на нас дарува живот вечен, затова се покланяме на Неговото тридневно възкресение, което възпяваме и славим. Амин, амин, амин. Честит и благословен празник, защото когато се роди дете, празник в дома, обаче когато се кръщава, се ражда отново за нов духовен живот. И от този момент нататък Бог му изпраща ангел пазител, който да го закриля, който като се моли някой за тях, като се отца, но след ти самите, като се молят за себе си, този ангел отнася молитвата пред Божия престол. И Бог, ако заслушаваме, изпълнява тази молитва и ако е за добро, защото ние понякога си мислим, че нещо за нас е за добро, пък Бог има друг промисъл и нещо друго е по-добре да се случи, отколкото ние човеците искаме. И ви кажа, значи, първо се помазва с осветено олио, зехтир. И това олио символизира, както в древност пророците са изливали върху тези, били избирани за царе елей и се казва, този е помазан за цар. И църквата наредила всеки, който престъпва и става член на църквата, да му се оказва такава чест. Църквата им да не правят зло и да отбягват злото и около себе си да не позволяват да се върши зло. След това ги помазах със светло миро. Това е второ таинство, освен кръщението. Това миро с пръчицата само единствен път в живота човек се помазва по време на кръщението, с такова миро. Затова с олио като помазах с пръч. Обаче, за да не се помажа аз втори път, затова с такава пръчица, метална, специална се помазва. И това са пунчи, дето носите, след това свещеника влиза в утара и има специална кишма, която ни отива водата при мръсотията. Отива при отпадните. Не, не отива. Отива на чисто място, на специална шахтичка до църквата и да се измие, ако случайно нещо не миро и от осветеното масло е попаднало на свещеника. Затова е това сапунче. Защото казват, носихме сапун, а купали да използваме. Затова е това сапунче. Да. И кърпата. И другото ви казах за обикалянето, че в чест на Света Троица е едно символично хоро, защото и на небето има голяма радост, че има нови християнчета. И вече накрая поръсваме със светена вода, обикновена светена, дето за християните, за кръстените, за благословение, за здраве, за живот и да всяко добро да отбягва върху тези деца кръстените. И така, честите благословен празник. Знам, че вие пазите един обичай, майката е няма, нали? Не, бъркай. Да. Ще ви кажа и за това нещо. На времето са бързали да кръстят децата до 40-я ден. Веднага, като се кръстят, първа възможност. Защото, ако не дай Боже, се разболеят и ги загубим, да може да се правят молитви за душите им, за здраве. И майката до 40 дни няма право да влиза в църква. И затова е останало необичай майката да седи отвънка или в къщи, да очаква и да не присъства. А са минали 40 дни на очистването от раждането, тогава може да присъства.
И знам, че вие много спазвате този обичай майката да не да, и за това идете, и за дете ги, и да се радвате, и да си направите голям празник. Двое, за ги е гордина, за това е тия свещички. Когато се молите за Иван, за Теодора, запалвайте така, да го показвате молитвичка. Ако искате днеска на празнощата трапеза да горят, е за символ на духовна радост. Радвайте се и си веселите, защото има хубав празник от мен. Бог да ви благослови да сте живи. Много ви благодаря, Отче, че днескашният празник, той е прекратен, защото ми рождаваме Георги и кръщени. Георги най-много символ на това, че змея символизира злото. Да, да, да. И той за своето копие да. Убива змея. Змея е змията, която излъга Ева, да. А пък Ева накара Адам да ядат и това дърво. Да. И въпреки, че на войните, на всичкото, го извъртат, на овчари, на наш, кой си, Аги Средел, същността на празника е, че Свети Георги да убива злото, което докара злото в обществото си, мразят хората един друг. И както Каен убие Авел от завист и да се трепне, не човешко. Човека направен като Бог, да бъде съвършен, да бъде добър. Това е същността на вярата. Благодаря, че бяхме обслужени от Божи човек. Да. Това ми е мисия. Да. А свещи какво? Просто ги изгасваме. Загасите, как ще ми казвам, или на маса, или там. Да. Вие можете да си ги сложите. Как е? Какво да сложите? Не, на децата. Ванко, дай другото дело. Ванко, дай е така, и така, и ми се дава. Не, как е? Се фърлим рогата, че този рог не е хубава. Thank you.
Дай тук. Мале, виж сега каква рокля. Няма да излагам блузата, ще изтане горещо. Вънка ми се строга. Добро е, няма. Тая блузка ще е така. Ви прибери, аз си се. Писа да го прибира. Тя знае къде е шло. Това е мутация за закичването на децата. Не бе, хартийки ти хмуре, бе. Ай, качи са горе при каката. Айде на лута. За качалка. Ето ти си са. Дай гречето на баба. Виж би маратонки има нови. Слагай другото. Опа! Чакай, бъде, чакай! Чего, баба? Косите да се приберат, кажи на Веселина. Косите поне да приберете. Ще ги ли бе със сили? Ами, да, със табло. Направо пък са изплаши. Трябва ми това сега. И да ви помоля хората, чакат, почваме другата кръщенка. Нека да освободите масата вече. Благодаря. Сега аз си искам на Теодора. Вънка, вънка. Тен де гледа мене аз, защото... Дай ръчичка. Дай пеленце ръчичката. Ехе. Чакай, ма. Чакай, чакай. Чакай, чакай. Чакай, чакай.
Девойко личена, ги издава, леле, девойко личена, ги издава. Защо те вика Гергана, леле, защо си толко хубава? Защо те вика Гергана, леле, защо си толко хубава? Защо си те нака висока, леле, защо си те нака висока? Защо си бела румена, леле, защо си бела румена? Защо си те нака висока, леле, защо си бела румена? Затуй си те нака висока, леле, затуй си те нака висока, затуй си бела.